Иван Гарелов е бил младши разузнавач към втори отдел на първо управление още през 1967 година. През месец октомври 1968 е с нов статут на разузнавач от 6-та степен. Същата година е пратен и на едногодишен курс в Съветския съюз. След 70-та година е назначен за нещатен оперативен работник без заплащане към 6-то управление. Активното му сътрудничество с структурите на Държавна сигурност започва основно след назначаването му в българската телевизия. По това време агент Талев вече е с титла ОРОН. За ръководители на резидентурни групи могат да се използват и ОРОН, любимата ми абревиатура между другото, което е оперативен работник на обществени начала. След 1978 година агент Талев работи по създаване на резидентура в българската телевизия под негово ръководство, като препоръчва и длъжностите на част от кадрите в телевизията. По това време Гарелов вече работи за Панорама. Идеята е екипът на предаването да се обособи в самостоятелна редакция с самостоятелен щат, за да се създаде агентурното звено в телевизията. Това така и не се осъществява. Част от лицата, подадени от агент Талев, впоследствие са вербувани от Държавна сигурност. Втората насока на работата на агент Талев е свързана с честите му командировки основно в Гърция и Кипър, а по-късно и в Близкия изток и Китай в периода от 70 до 79 година. С негово пряко участие са вербувани и обработени 3 чуждестранни агенти. През 79 година е награден и с медал за заслуги за сигурността и обществения ред от Държавна сигурност. Всъщност, след 80-та година работата на агент Талев се насочва главно към разработването и вербуването на държавни служители от звена на НАТО, авторитетни гръцки журналисти, както и в изучаването на гръцкото лоби в Съединените щати. Работата му за разузнаването в Гърция продължава до 1989 година. За повечето командировки, вербовки и срещи агент Талев получава средства от 6-то управление в съответната валута според ангажимента – долари, драхми или левове. От досието на Иван Гарелов не става ясно кога и дали е прекратил работата си за Държавна сигурност.